Здравейте, скъпи приятели! Юни е и този факт събужда летни мечти у всеки от нас. Пожелавам на всички ви едно страхотно лято, изпълнено с много красиви преживявания. С красиви преживявания ще бъде изпълнен и целият днешен брой на Песни за душата. Ето защо имате основателна причина да останете пред малкият екран в следващите 30 минути. Сега ви представям песните и изпълнителите, които ще слушаме днес. Началото на днешната ни среща в Песни за душата ще огласят с песните си дамите от група за стари градски песни на Бяло Сладко, село Карайсен, община Павликени. Ще чуем Не си отивай и Не ще забравя очите си. След тях очаквайте Не оставяй сърцето без любов. Песента е от репертуара на групата за стари градски песни Нежни чувства, село Штръкле, община Иваново. Греховна любов и Песен за мама днес ще слушаме в изпълнение на състав Романтика от град Бяла, област Русе. Ученик с девойка се разделя. Изпълнението е на Мария Гаджова, село Скобелево, община Павел Баня. И накрая истинска класика. Жени има много красиви по света. Пее вокална група Българене, село Българене, община Левски. Песента, с която ще стартираме днес, е със заглавие Не си отивай. След нея очаквайте и класиката в жанра на старите градски Не ще забравя очите сини. Изпълненията са на групата за стари градски песни на Бяло Сладко, а съставът е от павликенското село Карайсен. Записът на песните е от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Нали за тебе бях единствена и всичко това.
първите две песни, вероятно вече имате настроението и нагласата да чуете още дозина изпълнения. И този път песните са от репертуарите на групи, участвали в фестивалите от голямото музикално семейство на музикални празници Еврофолк. Сега от сцената на Старопланинският събор Балкан Фолк във Велико Търново преминаваме към сцената на Еврофолк Черно море Китен. Представям ви дамите от група Нежни чувства и тяхната прекрасна песен Не оставяй сърцето без любов. Песента «Не оставяй сърцето без любов» оставаме на любовна тема. Следва да чуем песента «Греховна любов» в изпълнение на група «Романтика» от град Бяла, Русенско. Същият състав днес ще участва в песни за душата и с песен за мама. Група «Романтика» ще видите на две сцени. Първо на сцената на Старопланинският събор Балкан Фолк в Летния театър на Велико Търново, а след това и в амфитеатър на град Обзор, където се провежда част от концертната програма на Световния шампионат по фолклор. Yeah.
Ученик с девойка се разделя. Нека да чуем сега и разказът на тази песен. Изпълнението е на Мария Гаджова от село Скобелево, община Павелбаня. Пренасяме се сега на сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисаря. Бледоликата луна блести, ученик с девойка се разделя, Галиноя милва и шепти. Ученик с девойка се разделя, Галиноя милва и шепти. Отдавна в тоя град се уча и отличник в класа не бя. С тебе, моя хубава момиче, една вечер тук се запозна. С тебе, моя хубава момиче, една вечер тук се запозна. Честита, от тогава бързо разцъфтя. Минаха си 4 години и последна вечер е това. Минаха си 4 години и последна вечер е това. Носихме си ние степно ща, дай за сетен път да ти целуна, че последна вечер е това. Дай за сетен път да ти целуна, че последна вечер е това. Нас ни чакат пътища различни, ще ли да си виснем някой ден? Ще си спомняш ли тога, скажи ми, за ученическите ни мен? Ще си спомняш ли тога, скажи ми, за ученическите ни мен? Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! 13-ти международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. От 21 до 26 юни 2017 година пред гръдките на Странджа планина и на брега на Черно море хиляди изпълнители от стотици фолклорни колективи ще имат възможност за творческа изява. Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! 9-ти Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО,
има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на форума от 29 юни до 9 юли 2017 година в едни от най-живописните български курортни центрове – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Сред участниците в Благородната надпревара ще бъде излъчен новият абсолютен европейски шампион по фолклор за 2017. Заповядайте! След всичко, което видяхме и чухме днес в Песни за душата, сега предстои да приключим с една песен, писана и вдъхновена от голямата любов към жената. Тази песен звучи като признание и преклонение пред истинската, искрената, вярната жена. Чуйте изпълнението на група Българене, а от мен, скъпи приятели, довиждане до следващата седмица. Желая ви здраве и много щастливи мигове! Има много красиви по света, но не всеки търси красивата жена. Жени има много безумни в любовта, красивата жена.